Чувството за черен хумус, с което започнахме плащите, защото 6000 трупа от Чек Норис, това е прекрасно за обучението на студентите по медицина, които напоследък не могат да работят върху трупа. А това е анатомията. А без анатомията няма хирургия. А върху колко ли работят така, като няма труп? Не могат? Освен върху колегите си, не виждам други възможности да работят. Уважаеми колеги, безспорно за мен е от изключително значение едно признание в професионален аспект, в личен аспект, да получа награда, която се, доколкото разбирам, формулира като Оскарите в медицината. А Оскар, какъвто и да е, знаете, че е страхотен престиж. Благодаря за тази награда. Напълно съгласен съм с това, че нашата професия не е достатъчно оценявана напоследък. Връчването на награда на един, на двама, на 10 души, наши колеги, на колективи, това просто липсва. Това липсва като обществено признание, липсва като индивидуално признание. Благодаря още веднъж за тази награда. Пожелавам на всички колеги, присъстващи в тази зала, да получат подобно признание. Важно е и това, че за да получиш достатъчно награда, трябва да си достатъчно дълголетен. Имайте го предвид. Аз тази година направих 70 години. Не е малко след 45-46 години общо труд да получи това признание. Благодаря на фирма VIP Communication. Желая приятна вечер на всички вас.